Его! Здравейте на всички! Сега ще ходя на село и имам един малък проблем, че пак закъснявам. И то не, че закъснявам все едно имам часа, закъснявам все едно, че трябваше да съм там преди час. Но малко се подхласнах и съм спала сигурно 12 часа. И най-странното е, че изобщо не се чувствам добре. То не, че е странното, е логично. Чувствам се доста зле, спи ми се още пълен ужас. Дойде ли зимата, падне ли мъглата, мога да изкарам 24-ка там отзад и хич не ми пречи. Както и да започнем с нещо съществено, с което мога да ви бъда полезна. Не знам дали сте видяли, дали следите тези странички или 100% ви излизат реклами. Ето този парфюм на Джимми Чу. И се го взех вчера. Ако някой ме е хвърлил око, да знаете, че има флорални нотки, които адски много бият на роза. Секунда. Понеже имаме останалите, си представете същия парфюм като ето този. Само че с смеска с роза и мед. На мен ми харесва, но аз обичам супер извратени аромати, понеже ги смесвам. И общо взето да не ми хареса даден парфюм, правим химията и се получава нещо готино. Ето така. И вече мириша на нещо, което един бог знае какво. И да се моля да не ме питат също на какво мириша, с какво съм се напръскала. Че като тръгна да обяснявам, им става лошо на хората. Готвям се, отивам в колата и след това съм решила да изчистя гардеробът ми с вас, да ви покажа колко съм разхвърлена вътре в гардероба. Пътя ми до село е час, така че няма да снимам. Не се хваля с добра слава зад волана, така че най-добре да не държа нищо странично. До после! В момента карам и просто се мисля колко тъпа държава имаме. Нали, има си плюсове, но има и адски много минуси, които, за съжаление, тези с кола ежедневно виждат. Не мога да разбера наистина защо се дават такова пари на държавата, като ако ви обърна камерата през какъв път карам. И не ви говоря само в момента, понеже сега съм извън градско и съм в село някакво. И все пак, дори да е село, масово около връстите в Бургас, главни пътища, квартали с платена синя зона, която е 2 лева на час, са ултра разбити хора, говоря и нещо от сорта, ако карате с повече от 30 и колата ви някой болт най-много да падне. Хората си нямат на идея какво се случва, искам да видя на какъв път просто на какво нещо се изпреварва. Това е пътя, мега павета, топ. Пътя е почти еднолентов. Няма проблем. Здравейте, снимам от съвсем различен ден, понеже се разболях. Може да разберете по гласа ми, който е покъртите ли не. Даже не знам дали да говоря или просто някакви субтитри отдолу. Отивам до салона, като съм предупредила, че съм в такова състояние, който реши да идва. Така или иначе ще ходя. И после се прибирам да оправям гардероба, което трябваше да свърша. Трябва да взема и никоти от Пепко да оправя и под леглото, понеже майко мила много е зле. Ако оправя гардероба, искам повече неща. Звучи ужасно. Искам повече неща да ги преместя под леглото. Ужас. Искате ли да не говоря просто? Както и да, малко се пооправи гласа не е толкова Дарт Вейдърски. После трябва да отида да взема така едни кутии от Пепко. Хартиен би трябва да го знаете, да ги знаете. Ето тук отдолу всичко да пренаредя и понеже и в шкафа има адски много неща, които са под гардероба, просто да се сложат отдолу. И тук се вижда котките ми. Какви ги вършат. Така, отивам да работя. Не ми мислете, ще се справим някакси.
свърших за сега в салона, отивам до Пепко. Ще ви оставя с мен заедно да се мъчим да оправям гардероба си под леглото, цялата лудница. И после се връщам пак в салона, после се прибирам пак в къщи и така. Минах през захарото за едни еклерчета. Една идея са по-сухи или просто от хладилника са станали така неясна идея, но пак са вкусни. Не заслужавам, днес може да се хапна, така че айде сега. Мале хора, не мога да ви опиша колко ме мързи. Наистина. Чувствам се буквално като думата сула. Само че по 3. Точно така. С тялото си, но съм с температура. Обаче нямам. Вчера като бях малко по-добре, изчистих цялата фурна. Цялата, котлоните и микроволновата също. И този малък лиглодори с нищо не е помогнал. И благодарение на това, че си взех робот прахосмокачка, право мога да се стисна сама ръката, много ми помага. Дори да е само да прахосмокира и да пуска стирка, не е малко, специално едно 40 минути. Дори. Много ми обича от челата да ги гръзе, не знам какво му става удоволствие. И така, исках само да ви чекна, че не се чувствам ужасно. Много зле. И така изглеждам. За съжаление. Така, да видим с какво си имаме работа тук. Ето това нещо. Ако ви дигна леглото и ще препаднете тотално. Така, мисля да съборя всичко от гардероба. Да отделя какво няма да нося. Ужас. Пълен ужас. Ужас, ужас, ужас. Да отделя каквото няма да нося и да го преберем тук долу. Знам, че сигурно пак ви изглежда много разхвърляно. Наистината е, че аз не мога да сгъвам добре. Моят приятел сгъва перфектно, няма да съжаление, изпуснал го. Но аз сгъвам така. Една турба отиде за... Не са за изхвърляне, но ще ги оставя до вкъщи, ако някой има нужда да ги вземе. Те си има някой за изхвърляне, но като че ли ми се свижат, така че най-вероятно ще ги прибера под леглото. И още взето доста пространство ми се освободи, това не съм го правила, просто не се старая толкова, понеже знам какво се случва след 2 дни. И е време да се заемем с това. Взех ето тези кутийки от Пепко, 3 малки и 2 големи за всеки случай. И да видим дали ще оправим хаоса отдолу. Ако гардероба ви се е струвал разхвърлен, дами и господа, леглото ми отдолу. Всичко това е било подредено в някакъв период от времето, просто се е случило ето това от тършуване и ровене, така че хайде да се вземаме с него.
Готова съм, време е за втори рунд с салона. Пуснах моята помощница. Изкупателствам съм готова, пуснах пералня, вдигнала съм всичко. Единствено остана да изчистя прозорците. Но едва ли ще е днес. Отивам в салона и после се прибирам да се оправям, защото ще излизам. Този екип е много як от серията на Златка Райкова и мисля, че е доста стар, на 2-3 години, но е готине. Единствено не ми харесва, че отзад е доста бомбе, но е готин и топли. Буквално винаги след като съм чистила си личи зверски много от това как изглежда пред вратата ми. Ужас. Да му мисля това, което ще похвърля. Ихо! Време е да се гримирам, прибрах се вече. Много е лошо, когато си хиперактивен, дори не го боря като някакво позитивно качество, въпреки че си има неговите позитиви. Не е нормално, когато човек не се чувства добре, по лична своя преценка да ходи на работа, да не отиде на лекар вместо това, да чисти в тях. Проблемът, знаете ли какъв е? Че аз не знам как да се почивам. Но откровено наистина не знам. Затова, ако някога не се чувствате добре, грижете се за себе си, понеже тялото така или иначе ще се вземе почивка. Не е нормално да не се развали колата и веднага да търсим сервис на същия ден да оправят. Не е нормално каквото и да се развали, винаги да търсим вариант да стане по-бързо, когато става въпрос за нашето здраве, да сме супер над нещата, да изчакаме, да видим и тази седмица как ще се чувстваме. Костата ме дразни вече. Окей. Мога ли просто да я хвана с нищо? Не е нормално. Аз просто не сме един почивен ден от другата работа, втората. И аз не съм спряла. Както съм станала, просто не съм спряла. И това е абсолютно всеки един мой почивен ден. Винаги си мисля, че е мръсно вкъщи. Винаги си мисля, че има нужда от чистене. То е яко чистене. Имам 2 котки в нас и те допринасят за това да си мисля, че вкъщи постоянно е пълен отврат. Въпреки че ако един ден не се почисти, личи, че има 2 котки вкъщи. Се гримираме, като вчера се взех един нов фончетин. Нов е за в момента, но и преди съм се го ползвала, само че не знам дали съм се оцелила цвета. Понеже имаш сигурно 15 вида, аз не помня какъв съм за мой, за най-сигурно взех най-светлия. И се го смесвам с някакво Glow Up кремче на Kiko. Най-вероятно изобщо не е за лице, дори не съм го прочела за какво е. Но ще се го ползвам там на лицето. Да, постоянно искам да ми е чисто, искам вкъщата и все едно не живее никой, ма е доста бял фонджетина. И това е ужасно, просто не знам как да се почивам. Вчера се прибрах от работа, бях много зле. Огледалото ми пак гърми. И видимо не бях добре наистина, малко по-зле от днес. Се прибрах и реших да се изчистя фурната, микроболновата. Какво ще чистих? Ама се отделих така 1 час в чистене на нещо. И това се случва абсолютно всеки един ден. Мале, аз съм доста бяла. И в момента, моя плюс, че съм доста бяла с този фондетин, че мога да се наматам яко с коректора ми. С коректора с бронзърът. Да се върна на темата с това, където не съм отишла на лекар. Това е една моя доста голяма грешка. Понеже преди година и малко 2 бях хипохондричка, винаги си мислех, че ми има нещо и нещо съм си мислила, аз вярвах, че нещо ми има. И за всичко ходих на лекар.
Даже ме случка, както бях в колата, беше ме стигнало нещо в сърцето. Вярвате ли ми хора, че аз запазих на часо на кардиолог, за да видя дали всичко е наред, дали ще умирам. На всеки доктор викам, ще живеем ли. И беше много тежко положение. Минахме го и този период. И сега просто гледам да не се претрисам, но и това не е добре. Какво да ви кажа? Ако ви има нещо, на лекар. Цялата се опъпчих от този вирус ли какво е? Майко. Виждате ли какво направих? Тук да гледам в TikTok как разнасят с четки. Аз съм си старомодна с бюджет блендера. Да, така е доста по-добре. Не знам, аз не мога да работя с четки. Като бях в Германия, предната седмица се взех една четка на морфи, колкото и да е смешно. Аз първо ще изобщо знам за какво се използва. Ето тази се взех. Пише за фонтотен или ще ви излъжа. Ето тази дадах 21 евро. Това са почти 40 лева. Не почти 40 и малко лева. Аз не знам за какво се използва. Просто така барно викам, леле, каква готина четка. Я да си я взема, аз мога да я ползвам. Така. Казвала съм го веднъж, всеки да се гърна както се може. Така. Топ коректора на L'Oreal. Много ме кефи. Много. Просто не спирам да го хваля, разбирате ли. Все едно съм си купила прахосмукачка Dyson. Въпреки, че ако някой ми подари прахосмукачка Dyson, аз със сигурност искам доста повече от пръстите за коса на Dyson. Аз ви казвам, аз съм супер честница, но в някакво болестно състояние. Даже и сега съм една идея по-добре, преди правих основни почиствания на банята през 2 дена. И да говоря от каналите до фугите и всичко. Просто имам проблем, винаги си мисля, че е хипермръсно вкъщи. А то не е, дори една моя приятелка си има майтапи. Виждам, че съм направила и да имам свето. Много исках да се взема отново хубава бронзера, аз го имах преди. Но така и не се го взех. И като си поръчах ето този парфюм от Douglas онзи ден и като го взех, имах тестер хубав бронзер. И сега ще го използвам и ще се помисля още малко дали наистина ми трябва, понеже имам хиляди бронзери, течни, кремообразни, прахообразни. И ми се струва една доста излишна инвестиция в момента, въпреки че много харесвам. Много е гадно, винаги майка ми като по-малко ми казваш, нали, маме от рождение ни като ме дадат пари или от празници. А маме цени парите, нали, не ги хърчи така. Като вземеш да се хвалиш сама, ще разбереш. Нали, ще се промениш, няма да си така и така с ръцете, няма да си купуваш толкова ненужни неща. Ови. И сама да си ги изкарвам, пак съм абсолютно същата, даже мисля, че и по-зле. Но пък има две страни на нещата, един път живеем, утре може да няма, така че нека си купим нещата, които искаме, нека да си купим дрехите, които искаме да носим, парфюмите, с които искаме да се пръскаме. Иска си тук, утре няма. В крайна сметка това са точно едни хартийки. Имам предвид, ако може да живеете нормално, не разбирам защо трябва да се лишаваме нещата, които искаме. И това наистина не съм го разбирала. Въпреки че аз винаги гледам да имам заделени пари, ако не дай си Боже се случи нещо подобно на COVID и да не ти дава възможност да работиш или за да работиш, да ти трябва ваксина, както бях направили тази случай. За всеки случай да имам. Всичко се случва, съм жива и здрава пък. И вие също. Хайлайтерът ми. Взех се едно ново червило вчера, сега ще го пробваме заедно. Понеже аз не случвам червила, просто си взимам подобно на това, каквито си взимам по принцип. Молива си взех моя, който се използва. Само секунда да вижда червилото. Искам само да ви похваля. Ето този молив за устни. Фокусирай, моля те. Заслужава се да се фокусира, да. На Аура номер 14. Хора, аз по-хубав молив за устни като цвят не съм ползвала наистина. И най-много комплименти и питания какъв съм получавала за този молив. Сега ще ви покажа.
Въпреки, че не знам без червилото, с което по принцип го слагам, как ще изглежда сега. Лилаво кафяв е супер готин, наистина. Пак се очертах устата до носа. Ако някой един ме защити навън и видите колко съм се очертала устата, вярвайте ми, наистина, аз не искам да го правя. Просто ако го изтрия в момента фондитина отдолу и да изтрия и червилото, абсурд. Никакъв шанс да го направя. Дори като се опитвам да се очертая само линията на устните, винаги почвам с едно преравняване, ама тая страна, ама другата и пак става същото нещо. Не е нарочно. Добре, просто да се моля никой да не ме заглежда в устата. Червилото е на Аура отново, цвят 258, ето този. Го видим сега. Какво съм взела? Бе, топ. Само учвам на по-светло да видя какво правя. Цвета е много яко оранжево, но много светло бледо. Имам предвид, че можете преспокойно да се наслоявате отгоре, за да стигне по-така на цвят. И, както с парфумите имам проблеми с червилата, може само с едно. Използвам едно на Ши, номер 500. И съм готова. Виждате, разбрахме, че с гел ще няма да стане, така че нека да си използвам моето на Essence. Да се правя експерименти. Айде. Мисля, че сме добре. Пак май съм прекалила с бронзъра. Или просто структурата ми на лицето е такава, че както и да го сложа, просто си личи. Или съм много бяла, не знам къде има проблема. Казвам да повярвам, че е в мен. Шкувам се най-вероятно, аз изобщо не го слагам правилно. Готини сме. Време е за фиксинг спреят. Ползвам един на Catrice. Това го видях в клипче. Този. Показвам го, понеже в момента мисля, че излезе още един или два. Винаги като се гримирам на цяло, имам чувство, че съм забравила, понеже не ползвам много неща. Имам пред не ползвам руж, не ползвам някакви помади за вежди, не слагам сенки. Пудра! Хора, как може да забравя пудрата? По принцип аз изобщо слагам пудра, много харесвам гол ефекта, но се взех ето тази на Huda Beauty мини варианта, понеже беше адски хвалена, но не исках да взимам голямата, защото не ползвам пудра. Не си слагам. И мога да кажа с две ръце и двата ми крака, че това е най-якото нещо на света, като става въпрос за пудри. Много е яка. Буквално матира и все едно имате някакъв ефект от фейсап на лицето. Много е яка, заслужава си парите със сигурност. Котката ми иска да го набия. Заслужава си парите със сигурност. И малко съжалявам, дори ще не си взе голямата разфасовка. Доричи, какво би казал на хората? Да, и аз така. Не знам какво ще обличам днес, понеже навън е много студено, аз нямам такива дрехи. Минах от периода газарията топли, особено в такова положение, така че наистина нещо трябва да облека по-дебело. Не знам какво обаче. Сега ще го решим заедно. След ето това ще сме надолу. Очине. Като е една идея, даже доста лека материя. Не е дънкена, дънкена. Така да няма да ми топли толкова. На последно време изобщо не са ми удобни дънките, напълнях. Или както една жена би казала, задържам вода, но според мен наистина задържам вода, не е майтап. И нагоре какво да сложим, това е доста специфичен цвят. Че нищо не се отива.
Окей, ще го реша и ще се върна. Днеска ми е доста циганско, искам да съм нашарена, накичена, искам да съм с странни дрехи. В такова настроение съм. Не знам дали сте готови изобщо да видите каква блуза съм изкарала. Само ще ви... ще ви загадна. Да, знам. Под всякаква критика, но много харесвам да съм такава шантава. Преди имах мания с обици, исках дори на Анто, на клинове, на всичко слагах обици, големи шарени обици. Никой луд дори не би ги сложил, но аз си харесах много. Но е важно да се открояваме, всеки си е различен, това съм аз. Шашава и обаче трябва да сложа нещо отдолу, понеже ще замръзна. Само с този пуловер. Мисля, че прекалих с импровизирането. Или ако сложа един колан, или ще стане по-зле или по-добре. Не знам. Какво мислите вие? Смешна ли съм? Наистина не се отива, но на мен не ми пречи да изляза така. Маля, аз гърмя. Язък за якия грим. Ще го развалим с аутфита. Окей, излизаме така. Не ми пука толкова как изглеждам, искам да съм по-шарена, искам да внасям настроение на себе си. Въпреки че много добре в момента мога да съчетая дрехите си в гардероба, имам предвид, не съм толкова зле образована от към кое с какво се отива, просто искам да се разчупя и да се пречупя аз самата, понеже на работа облеклото ни е само в черно и нямам къде да нося малко по-шарено и се възползвам от почивните ми дни. Пръскам се с новия парфюм на Джимми Чу, който ви казах, миреше зверски на роза. Това нещо със сигурност не трябва да се пръскате само с него. Имам предвид, парфюма разполага преспокойно да смесвате яко. Пръскаме ето този на Guerlain Flora Bloom. Така ли беше там? Който има една плюнка от него, но много си го харесвам. И в един мой пост, не знам дали видяхте, препоръчвам ви ето тези неща. Ето ги. Особено ето тези в комбинация да се намажете с лосьона и после да се напръскате. Просто ви гарантирам, че ще се влюбите в аромата. Не мога да ви обясня точно какво мириш. Мириш на рай, на божествен рай, на луксозна баня. Мириш на уникално нещо. Гарантирам ви. Котката ми отгоре на чантите. Пръскам се с спрейчето. С един спрей за коса. На тази марка предпочитам да не я произнасям, понеже не знам как е правилно. Но горе-долу има аромат на термозащитата на Миаманте. Да. Чантата е много яка. И съм готова.